Пристигаме в Енгелберг, Швейцария. Малък, но изключително живописен алпийски курорт, който е известен със своите спиращи дъха пейзажи и целогодишни възможности за спорт. Тук можете да се насладите на перфектния баланс между приключение и спокойствие сред природата. Курортът привлича любители на зимните спортове от цял свят с идеалните си условия за ски и сноуборд. Тук сме за 3 дни по време на коледната ваканция, като в първия ден започваме с нещо ново и вълнуващо. Ще се учим да караме сноуборд. Ще прекараме първия ден на една от пистите на Енгелберг, а втория ден ще бъде още по-вълнуващ, защото ще се качим до връх, който се извисява на 3308 метра. Здравейте, приятели! Днес сме в швейцарските Алпи, в Енгелберг. Това е един приятен курорт с красиви гледки и заснежени писти. Днес е моят първи урок по сноуборд. Екипирала съм се с каска, коленки. Пуснах се вече един път. Изобщо не е лесно. Най-важното е да се научи човек да спира, защото сноуборда може да се движи и с доста висока скорост, макар че пистата не е толкова стръмна. Сега се качваме най-отгоре. Спусна се мъгла и скри красивите гледки, които са към върховете. И малко загубихме и видимост към децата, но се надяваме, че ще се оправят. Те се спускат с шейна надолу. Стискайте палци! Габи се вози на сноуборда на баща си. Това са колите на швейцарците. При вечер се настанихме в уютен апартамент с гледка към планината и излязохме на разходка из курорта. Беше много студено, но това не ни спря. Вечерта в Енгелберг беше наистина магична. По склоновете наоколо едно до друго се виждаха много красиви швейцарски къщички, които се казват шалета.
Около нас имаше и впечатляващи сгради и хотели, които също добавяха към красотата на вечерта. Пристигаме в подножието на върха Титлис, за да се качим от тук на лифт, който да ни отведе горе. Не съм била досега там, но очаквам, че ще бъде много красиво. Има въжени мостове и ледници, има ледена пещера. Това е една от най-големите атракции в швейцарските Алпи. Така че тръгваме натам. Известен със своите ледници и панорамни гледки, Титлис е едно от най-впечатляващите места в швейцарските Алпи. Ще използваме въртящата се въжена линия, която ще ни предостави 360 градусови гледки към заснежените върхове наоколо. Ще посетим и ледената пещера, която е създадена вътре в един от вечните ледници. Това е едно от онези места, на които наистина усещаш величието на природата. Знамето на България! Това зад мен е междинната станция. Тук има магазини и ресторанти. Ще се отбием тук на връщане. Първо ще се качим до ледената пещера и до върха. Изкачването до върха е част от удоволствието. Гледките по пътя нагоре могат да спрат дъха на всеки. Величествени върхове и невероятни лифтове, които ни пренасят през този суров, но красив свят. По пътя нагоре имаме едно прекачване, което води до още една от изненадите на Алпите – въртящ се лифт. Докато се изкачва или спуска, лифтът се завърта около уста си, осигурявайки на всеки посетител 360 градусова гледка към околните върхове и гледки. Това е Титлис, 3062 метра. Ето. Мястото е уникално, защото предлага изключително далечна гледка. Може да видим Люцерн и платото около него, но в момента има мъгла. Въпреки това е много красиво. Най-хубавото е, че не е студено. Това преживяване много ми напомня на изкачването до Егуи Дюмиди, който се намира срещу Монблан. Може да гледате видеото в канала. Разликата е, че тук е по-ниско. Тук сме на около 3060 метра, а там бяхме на над 4000 метра. При такива големи височини има риск на човек да му стане лошо. Надявам се тук на 3000 метра да не се оплаква никой от семейството от височинна болест. За сега всичко е наред.
Преминаваме по този въжен мост, който се люлее през цялото време. Освен това, има някои хора, които нарочно се люлеят, за да плашат останалите. Стигнахме до края на моста. Преживяването е уникално. Била съм и на други въжени мостове в Швейцария. Всичките са невероятни. Преживяването си заслужава. А гледката от тук е спираща дъха. С Велизар се разделяме тук, защото той ще се спусне по пистата от върха до междинната станция, а ние с децата ще се качим на лифта и там ще се срещнем, за да обядваме в някои от ресторантите и да разгледаме магазините. На път към лифта наобратно видяхме пътя към ледената пещера. Нямаше как да не я посетим и нея. Всичко е от лед. Ходим върху лед. Ледената пещера на Титлис е издълбана директно в древния лед, който е над 5000 години стар. Вътре температурата е около минус 1 градус и половина през цялата година. Пещерата е доста атрактивна. Децата се пързалят по пода. Пода е като ледена пързалка. Трябва да внимаваме, деца, да не паднете. Стените на пещерата блестят в сини и бели нюанси, а пътеките ни водят през тунели, изпълнени с ледени кристали, които изглеждат като произведения на изкуството. Това е едно от местата, които буквално ви потапят в магията на Алпите. Пътуваме наобратно с лифта към междинната станция, за да се срещнем с Велизар. Борис е пленен от лифтовете, защото неговото хоби е да научава знамената на държавите, а тук всеки лифт е с различна държава, с различно знаме. А на отиване срещнахме България. На Титлис беше невероятно преживяване. Всеки момент слизаме на междинна станция, за да пробваме и храната, как и тук.
приятели, време е да ви кажа чао. За нас това беше истинско приключение. Надявам се и на вас видеото да ви е харесало. Не забравяйте да дадете палец нагоре, да споделите видеото с приятели и да се абонирате за канала, ако още не сте го направили. Чао!